Здравейте! Искам да ви разкажа малко повече за конкурса тази година. Мис Търновград се провежда за трета поредна година в Велико Търново, но този път целим да е малко по-различно. Опитваме се да представим този конкурс като едно събитие, което е доста по-ангажиращо. Като ангажира повече момичетата с различни каузи, ангажира и публиката. Ще бъде доста интересно събитие, което е насочено и към изкуството, и към историята на града. Провежда се с любезното съдействие на община Велико Търново. Момичетата са ни събрани от доста градове из цяла България, като някои от тях специално участват в доста конкурси из България и се представят отлично. Искам да ви поканя на това събитие с призива да не го приемате както е свикнал българина да го приема, като един конкурс за красота, където претендентките просто участват с красотата си. Тук участват с доста повече. Участват с личността си, участват с техните лични каузи и също така са доста интересни личности, които се заслужават да бъдат видяни от първо лице.